Работех докато те живяха по кръчмите и вдигаха цяла нощ чашите. Казваха, с пръст ме показваха, поздрави днес на всички, дето приказваха. Мръсни ръцете ми, чисти парите ми и сърцето чисто ми е, нищо че предаваха ме. За мене пак я кажете, че мръсни са ми ръцете, но езика от яд си глътнахте. Колата ми 300 бона, жената ми като икона. Защо така рязко млъкнахте? Най-после съм успял. Мръсни ръцете ми, чисти парите ми и сърцето чисто ми е, нищо че предаваха ме. За мене пак я кажете, че мръсни са ми ръцете, но езика от яд си глътнахте. Колата ми 300 бона, жената ми като икона. Защо